Ето от тук, приятели, започва пътят на строителната мафия в България. Добре дошли в Студена. Прочутото в цяла България Студена със своите 20 кариери. Кои законни, кои незаконни. За жителите на Студена тези кариери са незаконни, защото земите в този район не са им върнати. Това е една пародия, която въобще поземлената комисия осигури на село Студен. Кариерите, които черпат скална маса, са направили просто лунен пейзаж там. Те са издълбали толкова много, че територията, която е определена за кариерите, не прилича на нещо обикновено, а на нещо извън планетата Земя. Мога да ви кажа, че когато изкарват скална маса, те се връщат не празни, а с боклуците на София, Дупница, Перник, Кюстендил, с памперси, с остатъци от строителни материали, химикали и така нататък. Зареждането на взривовете е толкова голямо, че цялото село се тресе от взривовете, когато гърмат. Ние сме като във военно време. По цялото село се разтила, ние дишаме това нещо. Въобще става доста вредно, защото това са карцерогенни елементи, механични дразнители и така нататък. Язовирната стена е здрава, всеки казва, добре е строена. Обаче тя попада в една разломна зона, която от двете страни има разседи, които при гърмене може да потъне язовирната стена и да тръгне водата през селото, през Перник, през Кюстендил и надолу. Бъдещето на Студена е една екологична катастрофа, един геноцид на населението. Голо Бърдо е това, което го унищожиха. Те просто откраднаха планината. Ето тук трябваше да има планина, но нея няма. Няма я, защото я откраднаха. Откраднаха планината на Студена. Откраднаха водите. Откраднаха горите. Открадоха здравето на хората. Откраднато е бъдещето на нашите деца. Това е Студена. Студена е България. Кой ти говори тук за корупция? Тази думичка е нежелана в новата ни европейска държава. Но някак премълчавана, тя продължава да живее на всички нива в забързаното ни градско ежедневие. Колко години ли ще са нужни още на общинарите да вкарат в градоустройствения план колоездачни алеи и зелени пешеходни зони? Автомобилите с рев превземат с всяка изминала година все по-голяма част от живота ни. Проблемите, породени от политическо безхаберие, са твърде много и няма да ни стигне времето на този филм само да ги изредим. Достатъчно е да се огледате, за да ги видите. Въпрос на будна гражданска съвест, на отговорна обществена позиция и на добра политическа воля е да намерим адекватните решения за тях. Дори и да не искаш да повярваш. Това, което видя, е самата истина. Тези кадри не са от филм на ужасите. Това е нашата, някога красива България. Какво следва? Безхаберието и липсата на политическа воля да се решават проблемите имат своите пагубни последствия. Какви са според вас причините за тези човешки трагедии и природни катаклизми? Интересното е, че причините за хората, които гледат това по телевизията, са едни, за политиците други, а за хората, които са там и изнасят бедата на своите плещи, причините са съвсем трети. Те са все по-близо до дома ни. Застрашават не само комфорта на личното ни пространство, а направо нашия живот и този на родителите и на децата ни. На база на над 130 годишни метеорологични наблюдения, учените отбелязват изместването на субтропичния климат с около 300 км на север. Това води до драстичната промяна на климата у нас, затоплянето като цяло и най-вече до липсата на красивата ни снежна зима, която помним от детските си години. От 1961 година насам, учените регистрираха увеличаване на дните с гръмотевични бури и градушки през април и октомври. Капака на очакванията сложи 2007, когато станахме свидетели на гръмотевици дори и през зимата. А от друга страна, през април същата година средните валежи бяха едва 22% от нормата.
По-сериозното засушаване на климата на България е наблюдавано от учените ни от средата на миналия век. За съжаление, не е обърнато внимание на тези данни и резултатите са на лице сега. Всички си спомняме, когато язовир Искър пресъхна и върна столицата в средновековни хигиенни условия, без вода дори в детските градини и ясли. По ирония на съдбата, българското правителство подписа рамковата директива за разумна водна политика, прията от Европарламента през 2000-та година. И това се случва на фона на цели селища, живеещи на воден режим и други такива потопени и отнесени от придошлите реки. Неудобната истина е, че тези показателни данни и предупреждения са странно защо неразбираеми за експертите на правителствата ни. Кулминацията на климатичните аномалии наблюдавахме през лятото на 2005, когато дори малките планински реки увеличиха нивата си с 4 до 6 метра, излязоха от коритата си и заляха много селища и земеделски райони в страната. За капак на всичко наблюдаваме не само климатични аномалии, но и политически такива. Отговорните органи, които трябваше да подадат ръка на пострадалите, просто не бяха подготвени за това. Човешкото безхаберие наруши баланса и хармонията в природата. Резултатът е, че трагедиите вече не са само телевизионни новини, но и част от моя и твоя живот. И ако с огромни усилия, все пак имаме шанс отново да построим отнесената от пороя бащина къща. И отрудените български ръце отново да засадят родната земя. То унищожаването на биологичното равновесие и ерозията на почвата, ето това са практически необратими процеси. За да продължим с нашия филм, дойде момента да ви покажем на какво приличат нашите зелени и красиви български гори днес. С какво да започнем? Данните, които имаме, са наистина стряскащи. Според последните данни на Националното управление по горите, това лято у нас изгоряха 350 000 декара гори. Трудно овладяеми пожари лумваха в почти всички области на страната, но най-засегнати бяха горите в Старозагорско, Тетевенско, Хасковско и Пазарджик. Значителни щети от пожари имаше и в гористите местности в Сливен, Търговище, Шумен, Бургас, Варна, Велико Търново и Софийска област. Пламъци унищожиха 190 673 декара широколистни гори, 53 000 декара иглолистни и 23 465 декара смесени гори. Изпепелени са и 21 642 декара тревни площи и стърнища. Защо горят българските гори? По официалните данни на Националното управление по горите за периода началото на 2004 до края на 2006 година, 508 от общо 895 палежа са предизвикани от неизвестни причини. По неизбежност държавните органи са регистрирали за същия период 321 пожара. А с доказан умишлен палеж са едва 46 случая. От друга страна, ако внимателно се вгледаме в официалните цифри, ще видим, че в 80% от случаите става дума за низов, а не върхов пожар, т.е. причините няма как да бъдат естествени, предизвикани от горещините или жарките лъчи на слънцето по време на летните жеги.